Здравейте, в 11 започват новините на Евронюс България. В начало да видим водещите теми до този час на деня накратко. Година след смъртта на пътя на Ани и Явор, нов протест на булевард Сливница с призив за отговорност и апел към институциите. В Централната избирателна комисия ще бъдат изтеглени номерата на политическите формации и инициативните комитети в бюлетините за предстоящите избори през юни. Северна Македония гласува за парламент и президент. Година след смъртта на Ани и Явор, нов протест на булевард Сливница. През май 2023 година 18-годишен шофьор с книжка от 3 месеца блъсна и уби на място двойката. Протестиращите отправят призив към обществото за отговорност на пътя и апел към институциите за активна работа за повишаване на безопасността на движението по пътищата. Бетина Михайлова е с организаторите на протеста. Добър ден!